Официално имунизацията у нас започва на Стефанов ден. Одобрената вчера ваксина може да се слага и на заразени с COVID-19. Тя спира развитието на вируса. Специално за БНТ българинът, който участва в Комисията за лекарствени продукти към Европейската агенция за лекарствата, професор Илко Гетов. И още интересни детайли след секунди само в Посвета и у нас. Вижте и другите водещи теми от деня. Близо 350 български превозвачи са в транспортен капан в Великобритания. Сред блокираните сънародници има и семейства с малки деца. Те раздаваше въпрос за може би над 2000 камиона блокирани на магистралата, абсолютно цялата магистрала, която е 80 км, мисля, че Лондон-Дувър беше блокирана от камиони. Спира разследването за достоверността на снимките и видеозаписите, свързани с Бойко Борисов. Мотивът – файловете не са оригиналните и е невъзможно от тях да бъдат направени категорични изводи. Първи ден от коледната ваканция за учениците и пореден ден вкъщи. Дългочакана Коледа, но по време на епидемия. Отново е гадно, защото има карантина. Вие сте с централните новини на БНТ. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте, във вторник, 22 декември. Аз съм Даниил Михайлов. Одобрената за употреба в Европейския съюз ваксина може да бъде слагана и на хора носители на вируса. Това обяви пред БНТ българският представител в Комисията за лекарствени продукти към Европейската агенция по лекарствата, професор Илко Гетов. Според него ваксината стопира развитието на заболяването, а официално имунизацията у нас започва на 27 декември. От компанията BioNTech днес потвърдиха, че всички страни от Европейския съюз, които са поръчали ваксини от тях, ще ги получат в следващите 5 дни. Компанията е в готовност да адаптира ваксината си спрямо новия щам, засечен на британска земя. А островът и днес е в транспортен хаос. Професор Гетов ексклузивно пред БНТ. Според него цялата научна общност на Европа е успяла да проследи и да оцени резултатите от всеки един етап в разработката не само на тази РНК ваксина, но и на всички останали компании. Информацията за тях безпрецедентно е била публикувана свободно и в реално време. Кои са били някои от спорните моменти от дискусиите? След малко очаквайте интервю на Мария Чернева. А Pfizer и BioNTech ще доставят в Европейския съюз 12,5 милиона дози от своята ваксина до края на годината. Те ще са достатъчни за имунизирането на над 6 милиона души. Компанията е в готовност до 6 седмици да адаптира ваксината си спрямо новия щам, засечен на британска земя. Френският медицински регулатор ще обяви на 24 декември дали одобрява ваксината. Първи случай на COVID-19 и на Антарктика. 36 са заразените в чилийската военна зона на ледения континент. От компанията BioNTech потвърдиха, че всички страни от Европейския съюз, които са поръчали ваксини от тях, ще ги получат в следващите 5 дни. Относно новия щам в Великобритания, за сега отговарят с предпазлив оптимизъм. Има 9 мутации, не само една, и за момента не знаем дали нашата ваксина е в състояние да осигури защита срещу новия щам. Научно е много вероятно имунният отговор от ваксината да може да се справи с новия щам. Ако се наложи, компанията е в състояние за месец и половина да адаптира ваксината си за борба с новата разновидност. Протеините на мутиралия вирус са 99% идентични с познатия до сега, обясни Огур Шахин. Сърбия стана първата балканска страна, в която бяха доставени ваксини на Pfizer-BioNTech. Близо 5000 дози пристигнаха в Белград, през януари се очакват още 21 000. В страната ще бъде внесена и руската Спутник V, както и китайска ваксина. Междувременно директорът на института Роберт Кох, Лотър Вилер, призова хората да прекарат Коледа и Нова година във възможно най-тесен семейен кръг. Моля, ограничете контактите си до възможно най-малък брой хора. Не пътувайте, срещайте се с едни и същи хора. Опитайте се срещите ви да са винаги навън. Папа Франциск ще отправи традиционното си коледно послание Урби ет Орби от вътрешността на Ватикана, а не както винаги от балкона на базиликата Свети Петър. На площад Свети Петър няма да се допускат хора. Словата на папата ще се предават на живо в интернет и по телевизията.
Какво е важно да знаем за ваксината? Подробностите, които Мария Чернева днес научи в интервю от професор Илко Гетов. Комисията от най-добрите експерти на Европа изчита няколко тома досиета с над 1000 страници всяко, докато се стигне до одобрение. Имаше много моменти, които ние уточнявахме в хода на нещата, включително, например, колко минути трябва да бъде наблюдението на пациента в звеното, където се прави имунизацията, след като тя е направена физически. Някои колеги искаха това да бъде 2 часа, други искаха да няма такова наблюдение. В крайна сметка ние приехме решението минимум 15 минути след фактическото вакциниране или приложението на ваксината. Протокола за България в крайна сметка са отбелязани 20 минути. Другото затруднение на комисията е било уточнението на процедурата около самото приложение на ваксината. Размразяването. Размразяването, но то не е само размразяване, то е и разтваряне с определено количество натриев хлорид. Приложението на 5 пациенти от един флакон, защото това е количеството, което се съдържа в един флакон, след което това трябва да стане в рамките на около 2 часа, не повече. Докато не се натрупат достатъчно данни, под особен надзор ще бъдат за сега хората с автоимунни заболявания и алергии, е записано в продуктовата информация на новата ваксина. Пациентите, които са с алергия към храна, лекарства, някакви други екзогенни фактори или, примерно, са имали минимум един алергичен епизод в своя живот, би трябвало да се въздържат от вакциниране. Както и тези, които проявят такава алергична реакция след първата апликация, да не правят втора. Автоимунни, ревматологични, обострени състояния, хора на цитостатична терапия, имунокомпрометирани болни, кърмещи жени, бременни, те всички са под специален надзор и не се препоръчва поради липсата на данни. Препоръките за хората с алергии са били затегнати в последния момент, след като във Великобритания бяха отчетени 2 случая на алергични реакции. За имунизацията също така не е необходим PCR тест, носителството не пречи на ваксината да работи. Няма проблем, включително има и такива, които са били позитивни и са вакцинирани, за тях също няма проблем. Това са данните от клиничните изпитвания. По-скоро няма да се развие заболяването, така да го обобщим. Тоест има терапевтичен ефект? Не терапевтичен ефект, спира по-нататъчното, т.е. подпомага изграждането на антитела. Вече преболедували също могат да се вакцинират, особено ако са минали няколко месеца. Цялата продуктова информация за ваксината на Pfizer и BioNTech, преведена на български, ще бъде публикувана утре. А тази на Moderna ще бъде разгледана за одобрение в първата седмица на януари. Цялото интервю и всички любопитни подробности около него може да изгледате в сайта ни bntnews.bg. Какво показват данните от днес? 2908 са оздравелите за последните 24 часа или над 2 пъти повече от новорегистрираните болни. 1277 са положителни при направени 4304 PCR теста. Като процент това е 29,7%. От утре обаче статистиката вероятно ще изглежда по различен начин. Причината бързите антигенни тестове се приравняват с PCR тестовете. И ще влизат в официалната статистика. Това пише в нова заповед на Здравното министерство. Хората с положителен резултат от теста ще подлежат на 14-дневна изолация, техните близки контактни лица на 10-дневна карантина, както е при случаите потвърдени с PCR тестове. Вакцинацията срещу COVID-19 ще започне на 27 декември в София, Пловдив и Бургас. Кой ще бъде първият вакциниран? И още информация сега от Майя Димитрова. Здравей, Майя! Здравейте! Вече е факт дългоочакваната заповед на здравния министър, с която бързите антигенни тестове, резултатите от тези тестове ще се признават при отчитането на броя на заразените. Така хората с положителни тестове ще могат да бъдат карантинирани до 14 дни, ще могат да бъдат проучвани и техните контактни лица. А това несъмнено ще има ефекти върху овладяването на епидемията. Прави впечатление, че в последните дори седмици броят на направените PCR тестове осезаемо намаля.
Ваксините се очакват да пристигнат на 25 или най-късно 26 декември и те ще бъдат докарани първо тук в хладилниците на Бубил, която се намира в сградата зад мен. След това с полицейски екскорт. Те ще стигнат и до регионалните здравни инспекции, но подробностите в репортажа. Генерална репетиция за посрещане на ваксините. Днес в Здравното министерство се проиграваха различни варианти, които да подсигурят пътя им по часове до здравните инспекции в страната. Дори това да се случи през нощта. Ние не очакваме ваксините, ние се готвим за тях. Камионът с ваксините се очаква да тръгне от завода в Белгия на 24 декември. Предполагам, че на 25-ти по-късно през нощта или на 26-ти до обяд трябва да е тук. В момента, в който автомобила, който превозва ваксините, стъпи на българска територия, той ще бъде поет за ескорт от нас и съответно заведен до помещенията на Булбил, където пък от своя страна ще осигурим полицейска охрана. Всичко се прави с идеята на 27-ми да се похвалим с първия българин, имунизиран срещу COVID-19. Страната ни ще бъде една от първите. В други държави вакцинацията ще започне на 28 или 29. Кой ще получи първата доза? Имам готовност да съм и аз, тъй като с това действие искам да покажа на всички българи, че вакцината е безопасна и ефективна. Първата пратка ваксини ще бъде символично количество под 10 000 дози, достатъчни за малко над 4300 българи. Всъщност основното количество ще пристигне непосредствено след нова година. Искаме да покажем, че Европа в един ден, всички държави членки ще направят вакцинация. Антигенните тестове се приравняват на PCR тестовете. Заповедта се очакваше още вчера, но се забави. Причината – новият щам на вируса и съмнения дали тестовете ще бъдат достатъчно точни. Сега моите колеги казаха, че няма да ги компрометира. Антигенни тестове ще се правят в лаборатории, болници, ДКЦ-та, спешна помощ и РЗИ. 5 дни след проява на симптоми, а при контактни лица – в рамките на 7 дни от последния контакт с заразен с коронавирус. При хора, които имат симптоми на COVID-19, но антигенният им тест е отрицателен, следва да се направи PCR тест или нов антигенен тест след 2 до 4 дни, уточняват от Здравното министерство. Направените до момента бързи тестове няма да се включат с задна дата в официалните данни за потвърдените случаи. А Великобритания за пореден ден е в транспортен хаос заради новия щам на COVID-19. Блокирани са както летищата, така и сухоземните граници. Опашката преди Ла-Манш от към британския град Дувър е километрична. Сред блокираните ни сънародници има семейства с малки деца, групи пътуващи с микробуси, както и близо 350 български превозвачи. От външното ни министерство заявиха, че на място е завеждащият консулската ни служба в Лондон. Посланник Мариен Райков е разговарял с представители на транспортния бранш. Още информация сега от Тихомир Игнатов. Здравей! Добър вечер! Определено пристанището в Дувър е една от горещите точки, към които Европа е отправила поглед. Няколко дни преди Рождество десетки българи остават блокирани заради по-строгите мерки срещу COVID-19. От посолството ни в Лондон заявиха, че са изготвили списък с хората, които имат нужда от храна и медикаменти. На този фон от транспортния бранш очакват сериозни последици за европейските пазари. Нека видим подробностите в следващия репортаж. Неделчо Димитров изпълнява курс до Белгия, след това трябва да продължи към България. Сънародникът ни обаче попада в транспортния капан в района на Дувър. Това го разбрах на 21 сутринта. Имаше табели пътни поставени, но бяха вече на 21 сутринта ние тръгваме. Няма как да реагираме отран. Камионът е блокиран на магистралата, където задръстването е с километри. Неделчо все пак се надява да успее да се прибере за празниците. Абсолютно цялата магистрала, която е 80 км, мисля, че Лондон, Дувър, беше блокирана от камиони. Информация не ни подадоха никаква. Бензиностанциите, магазинчетата, бих казал и туалетните, не функционират. Не е възможно да се върнат назад по магистралата. Оказваме някакво съдействие, носим каквото можем да занесем,
но в края на краищата посолството не е Червения кръст, както добре знаете. Правиме това, което е по силите ни. От транспортния бранш настояват за спешни мерки. На вечерието на Брекзит можеха да направят коридор, в който тежкотоварният трафик да бъде незасегнат. По данни на Съюза на международните превозвачи, на границата са блокирани близо 350 български шофьори. Към 60 са на опашката, а другите са отбити по буферни паркинги. Натрупаното закъснение е средно между 38 и 48 часа. Риска от пренасяне на заразата при международните шофьори е по-нисък, отколкото при другите граждани, които пътуват. Първо съвета ми е всеки, който няма причина да пътува и може да отложи пътуването си, да не се стреми да намери решение на летището, защото това решение е невъзможно да бъде постигнато. На този фон вътрешния министър и директорът на гранична полиция провериха на Калоти на организацията по пропускане на тировете, пристигащи от острова. Тази организация не е нещо ново за нас. Ние през пролета я направихме за първи път и в доста по-големи обеми. Така че колегите имат опита, имат рутината и се надяваме, че няма да има някакви сериозни затруднения. Последната заповед на здравния министър от 21 декември не предвижда задължителна 10-дневна карантина за шофьорите на товарни автомобили, които преминават транзитно през страната ни или извършват товароразтоварителни дейности. Франция и Великобритания вече работят по споразумение за вдигане на блокадата на Ламанша. От сряда Еврокомисията препоръча отмяна на забраните за пътуване и нормализиране на доставките. Брюксел припомня правилата за свободно движение, валидни за Обединеното кралство до края на декември. Препоръките на комисията обаче нямат задължителен характер. Според BBC, страните членки ще продължат да прилагат индивидуален подход, още от Мартин Гицов. Повече от 1500 камиона са блокирани в графство Кент заради затворената граница на Франция. Една от 20-ната страни от Евросъюза наложили забрана за пътуване от и за Великобритания. Втора нощ шофьорите прекараха в кабините на магистрала М20 край Дувър. Шансовете им да се приберат за Коледа вече са практически нулеви. Свършено е. От тук до дома са 2000 мили. Това са 45 часа непрекъснато шофиране, без сън. Не можем да успеем. Големите британски търговски вериги предупредиха, че веднага след Коледа ще се стигне до недостиг на пресни продукти, ако доставките не бъдат възстановени бързо. Властите уверяват, че в складовете има достатъчно храна и призоваха хората да не се презапасяват. Споразумение за отваряне на границата между Франция и Великобритания със сигурност ще включва задължителен COVID-тест за всички влизащи от острова. Въвеждането и провеждането на тези тестове може да стане относително бързо. Що се отнася до подробностите, точно това обсъждат в момента нашия министър на транспорта и френския му колега. Британските търговци очакват засилено пазаруване за празниците на фона на затворените заведения и ограниченията за пътуване. По това време на годината 90% от марулите и 70% от плодовете, консумирани от британците, идват през Ламанша. Транспортната блокада на острова се разиграва на фона на трудните преговори с Евросъюза по търговско споразумение за периода след 31 декември. В телефонен разговор председателят на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен и британският премиер Борис Джонсън са обсъдили разногласията по ключовия проблем за риболовния отрасъл. Общността е склонна да приеме намаляване на улова си в британски води с до 25% спрямо сегашните равнища за определен период от 2021. Продължителността на този период след 31 декември и европейските наказателни мерки, ако островът в последствие откаже достъп до свои води, също са спорни въпроси. Намираме се наистина в критичен момент и правим последно усилие в преговорите. Великобритания напуска общия пазар след 10 дни. Ще продължа да работя при пълна прозрачност със страните членки и Европарламента. Бърния информира за хода на преговорите посланиците на страните членки и евродепутатите. Лондон отново изключи удължаване на преходния период. У нас правителството отпусна 184 милиона лева за болниците, ваксини и нова система за спешни обаждания в условията на пандемия. България ще помогне на Република Северна Македония и останалите държави от Западните Балкани да получат ваксини. Това обяви още премиерът Бойко Борисов на днешното онлайн заседание на кабинета. 45 милиона лева кабинета гласува за подсилване на болничния капацитет, а 20 милиона за още количества ремдесивир. Тъй като нашите доктори го изписват непрекъснато, хората и пациентите болни от COVID много му вярват и това е допълнително количество, което купуваме в момента, за да може да задоволиме всяко предписание от доктор. 104 милиона лева ще отидат за купуване на ваксини.
Правителството отпусна и 14 милиона и 300 хиляди лева за изграждането на нова телефонна система за спешни повиквания. Май така да говорим с колегите от пожарната, не ми затваряйте. По този начин комуникацията в областта на спешната помощ ще подобри изключително много системата на спешната помощ и реагирането на нашите екипи на време. България ще проучи и възможността да осигури ваксини за страните от Западните Балкани с приоритет Република Северна Македония. Здравният министър благодари лично на кабинета, след като двете страни подписаха писмо за намерение. Ова криза не научи на солидарност, не научи дека трябва да си помагаме, дека трябва да бидеме добри приятели и соседи, дека сакам да изразам голема благодарност во името на владата на Република Северна Македонија за овој навистина пријателски гест. Премиера посочи, че жеста од страна на Софија е без никакви задкулисни намерения. Правиме го за здравето и живота на нашите најблиски соседи. Надявам се, че и в следващата година ще намериме необходимите решения, за да върви Северна Македонија по пътя на Европейския съюз, както подкрепихме и за НАТО. Така че нищо фатално не се е случило. Въпрос на политическа воля и от двете страни да стигнем до там. Борисов се похвали още, че от 1 януари ще потече към страната природен газ от Азербайджан, което било, цитирам, реална диверсификация. За което толкова поколения политици, министри, премиери, президенти ходиха до гостоприемно Баку и говориха за доставка на газ, без да има тръбичка. Емо Димитров се смее, а те в джоб не се носят тези количества газ. Правителството отпусна и 3 милиона лева за ремонт на два варненски храма, Богословски факултет към Софийски университет и Софийската духовна семинария. Заключение на прокуратурата. Има манипулации в снимките и видеозаписите с премиера Бойко Борисов, които бяха публикувани през юли. Установено е, че част от фотографиите са с променени дати и имена. Една от снимките е с намалени размери. При две от тях предметите на нощното шкафче са подредени по сходен начин, въпреки че самите снимки вероятно са били заснети в изключително дълъг промеждутък от време, близо година и половина. По отношение на видеозаписа, установено, че в интервала от 21-та до 22-та секунди за кратко се вижда отражението на снимащия. Жена в черна рокля, без ръкави, с гривна на ръката, с тъмна коса. Но поради лошото качество, както и поради това, че се касае за отражение, за експерт е трудно да определи повече детайли. Събрани са възможните доказателства, но до момента самоличността на жената не е установена. В експертните заключения се отбелязва, че анализираните файлове не са оригиналните, поради което е невъзможно само въз основа на данните от тях да бъдат направени категорични изводи. Не може да се установи на кои дати са направени снимките, дали виждащите се банкноти в чекмеджето са истински, както и дали правоъгълните жълти предмети в чекмеджето са златни, нито чия собственост са те. Заключението на разследващите е, че са налице основания за спиране на наказателното производство поради неразкриване на извършителя на престъплението. И към още една гореща тема днес. 200 тона бяха открити край Пловдив, най-вероятно опасна ловна шлака. През целия ден в акцията по установяването на количеството участваха много служби. Отпадъците са открити по сигнал до прокуратурата в града. Експерти от екоинспекцията във Велико Търново бяха специално командировани. Ще се изследват проби от подпочвените води в района, за да се провери дали има опасно замърсяване. В сигнала, подаден до окръжната прокуратура, в Пловдив се твърдяло, че на три места в изоставени ниви край областния град са заровени големи количества глиноподобен отпадък с кафяв цвят. Установено е, че става дума за сравнително голям район между кварталите Прослав и Коматево. На място са командировани експерти от екоинспекцията във Велико Търново, които заедно с разследващи от МВР и прокурори иззеха проби. И прилича на пръст, но предполагаме, че някаква шлака. Но не може да кажем със сигурност, докато не излязат пробите. До около 2 седмици. Това е. Поради наличието на окислителни процеси, експертите предполагат, че става дума за отпадъчен материал от производството на акумулатори. Иззеха се проби от подпочвените води, за да се направи анализ дали има замърсяване. Замерване на терен установи, че няма завишена радиация в почвата около заровените отпадъци. В близост до първото находище е намерено и второ, но в по-напреднала фаза на окисляване. Има някакви шлаки от производствена дейност, но просто в момента няма как да кажа. Общото количество на намерения отпадък е около 200 тона и е бил загробен на 4 различни места в района. За момента не е ясно от колко време отпадъка е заровен в този район. Предполага се, че изхвърлянето е започнало в началото на годината.
А какви са нагласите на българите за предстоящите празници? За съжаление, намалява броят на хората, които ще купуват подаръци тази година. Според изследване на Тренд, те са малко над 60%. Тези, които категорично няма да купуват, са почти 30%. Почти половината от запитаните казват, че финансовите им възможности са ограничени заради COVID-кризата, а още толкова, че нямат настроение за пазаруване. С още данни и коментар на анализатори Николай Минков. Намирам се на емблематичната столична улица Витошка, която след затварянето на моловете отново се радва на засилен интерес от страна на пазаруващи столичани и гости на града. А иначе над 20% от анкетираните твърдят, че заради коронавируса се е наложил да направят промени в плановете си за празниците. Други 20 пък заявяват, че все още нямат никакви планове. За 75% от допитаните празниците няма да бъдат същите тази година. А около 60% смятат да прекарат Коледа и Нова година без роднини, близки и приятели заради опасност от заразяване. За 50% от анкетираните обаче Коледа и Нова година няма да се празнуват заради финансови затруднения. Вижте и подробностите. След 9 години във Великобритания Борислав Коларов остава без работа и се връща в родината, за да търси препитание. На Коледа ще бъде сам, след като летищата на острова затвориха заради епидемията. Синът ми и съпругата ми са там. Те са там, но няма как да пристигнат, защото те имаха билети. То се затвори сега до 31 януари официално. Ще си карам тук сам. С приятели също не се срещаме много, защото заради пандемията. Светла Калинова и дъщеря също са останали без работа и без доходи. Семейството и няма планове за празниците, а тя разчита бързо да намери нова чрез бюрото по труда. И аз и половинката сме без работа, но слава Богу, не са живи здрави, родителите му ни помагат и на нас. Няма да ни е трудно. Справяме се. Защото ще бъдем с семейството си. Оказва се, че Коледа и Нова година ще бъдат по-различни за хората, които на всеки празник се грижат за доброто ни настроение. Музикантите. Иляна Георгиева е един от вокалите на Dead Man's Head. Групата е имала големи планове за най-оборотния месец от годината, но сега не може да намери работа. Затова и бюджетът за подаръци е на половина свит. Бяхме в подготовки на изключително сериозни програми, които всички бяха съобразени с мерките, което също беше по-нителна работа. Всичко това, за съжаление, пропадна и сега ще трябва да сме по-спокойни, да кажем, по-смирени. Скокът безработицата, затворените бизнеси и задлъжнялостта на фирмите свиват семейните бюджети за празниците, твърдят икономисти. Доста по-негативно влизаме в празниците спрямо предходни години. Година, в която икономиката понесе удар, предприемачите със сигурност са доста затормозени, дори тези, които не са освободили хора заради натрупани задължения, отложени кредити, но знаеки, че се някога ще трябва да се връщат. Намалено потребление, особено за обекти, които работят при ограничения. И хората заради изгубения трудов доход, заради новите ограничения изгубихме наново работни места. Може би около 15-20 хиляди се натрупаха за първите две седмици. Заради свитото потребление по празниците и ограничителните мерки, икономистите прогнозират допълнително свиване на растежа през четвъртото тримесечие. Свита е бюджетът на много българи, но пък за сметка на това изкуствени ухи за близо 800 лева могат да се намерят в София. И клиенти за тях има, показа проверка на По света и у нас. Започналите в началото на декември проверки за нелегални ухи по пазарите продължават. Глобата е до 5000 лева, още от Зоя Велинова. Естествените коледни елхи по пазарите в столицата са на цена между 30 и 120 лева. Служители от агенцията по горите проверяваха дали дравчетата имат превозен билет, както жълта или бяла пластмасова пластина със сериен номер. Знак, че са законно отсечени. През настоящата година са значително по-малко установените нарушения. Миналата година са намерени около 350 коледни елхички намерени незаконни. Тази година са единични бройките, които са установени. Дравчетата, които се предлагат, са бор, смърч и ела. Най-издръжливи са борът и елата. Преди празника върви търговете, защото има пандемия и никой не пътува за Гърция, за Холандия. Всеки си кара Коледа в къщи. И затова всеки е хубаво да има едно дравче. Ние имаме жива елха, но е малка, още е бебе елха. Да, искаш по-голяма? Да. А в сравнение с изкуствените елхи, как ти се струват тези тук? Еми, да, по-хубави са.
Оказва се, че и изкуствените елхи са доста търсени. В столицата цветарски магазини ги предлагат от 400 до близо 800 лева за брой. Търговците обясняват цените, че това са елхи с най-висок европейски стандарт. Елхите, които предлагаме, са много качествени. Клиентите ни имат възможност да ги ползват повече от 10 години. Те не се мачкат. Специално са подбрани от световни изложения за коледни декорации. Всяка от коледните елхи с цена близка до средномесечната заплата у нас е произведена от водещи фирми в бранша, състои се от части, побира се в кутия и може да изчака следващата нова година. От днес ресторантите към хотелите са отворени и ще приемат клиенти, но само до 22 часа при строги мерки за безопасност. Посрещането на нова година в ресторантите на хотелите няма да бъде възможно. Това заяви министърът на туризма Марияна Николова по време на инспекция в Банско. С повече подробности за сигурността в зимните курорти Антония Сукалинска сега. Здравей! Здравейте, колеги! Вицепремиерът и министър на туризма Марияна Николова днес провери лично спазват ли се противоепидемичните мерки в Банско. Тя инспектира ски зоната, както и хотели в града, като препоръча осигуряването на COVID-охрана. Мерките навсякъде са засилени и на ски зоната, и в града. Безопасността на туристите е осигурена, а контролът остава строг. Министър Николова заяви, че разхлабване на мерките е възможно да има, но чак след празниците. Вижте повече в репортажа. В ски зоната министър Николова инспектира организацията за придвижване на туристите от началната станция на кабинковия лифт до планината и даде добра оценка на мерките за безопасност. Да има информираност на туристите, включително информационни табла има ли? Навсякъде са поставени информационни табели и дезинфектанти, а кабините на лифта се дезинфекцират по няколко пъти на ден. Маските са задължителни в закритите части, в кабинковия, както и на седалковия лифт. Туристи също споделят, че мерките са добри. Много добре изкарахме, мерките се спазват, всичко е чудесно. Съвсем нормално, си кара няма много хора, приятно като цяло. Към момента спадът в зимния туризъм е около 70%, но министър Николова очаква доста индивидуални резервации да бъдат направени в последния момент. Българи ще дойдат и от балканските страни също ще дойдат, защото е възможно придвижването с автомобили. Празнуването в ресторантите на хотелите остава забранено. На всички ни се иска след 22 часа, специално за нова година и на мен като министър на туризма, да имаме възможност да посрещнем новата година в рамките на нормалния час, именно 12 часа, но на този етап такова решение няма, тъй като все още картината не го позволява. Министър Николова препоръча на собствениците на заведения, които предлагат пакетирани храни, да осигурят охрана, за да не се допуска струпване на хора. Такава вече има в Пампорово и към хотелите, и на ски зоната. Те следят да не се допуска струпване на повече от 15 души. От света, случаят с отравянето на Алексей Навални през август отново е начелно място в медиите. След като руският опозиционер публикува записи от телефонни разговори, съобщи, че в него служител от Руската федерална служба за сигурност признава за участие в опита за покушение. Федералната служба за сигурност е следила опозиционера и стои зад отравянето, е изводът след съвместно разследване на журналисти от няколко групи и медии. Сред тях е българинът Христо Грозев от разследващия сайт Bellingcat. Грозев е работил заедно с Навални и хора от неговия екип. Разказа самият той пред Евгения Танасова в предаването «Светът и ние». Позвених на своя убиец, той си призна, обяви Навални. От публикувания разговор, в който той се представя за сътрудник на секретаря на Съвета за сигурност на Русия и иска отчет за операцията, става ясно, че събеседникът му е участвал в заличаването на следите. Той си разказа абсолютно всичко, като обясни, че всъщност причината този лош човек Навални да оживее е, че самолета се приземява прекалено бързо и че бързата помощ пристига прекалено бързо и се сещат какво да му придадат, какво да му администрират, именно атропин. Константин Кудрявцев е единственият, който се е хванал на въдицата от общо шестима души, на които е звънял Навални, разказа Грозев. Агентите са разкрити благодарение на допуснати грешки, като включване на личен телефон, което е издал къде се намират. За много руски вестници съм дал интервю, където подробно съм отговорил на въпроси точка след точка, как сме го разследвали. И всъщност два руски вестника, които не са съвсем опозиционни, Комерсант един от тях, който е така доста прокремълски, направиха експеримент и дали е възможност наистина с журналисти, използвайки методологията, която ние сме описали, да стигна до този извод и заключиха, че да, възможно е.
Кремъл отрича участието на службите в атаката срещу Навални, както и резултатите от журналистическото разследване. Христо Грозев няма сериозни опасения за своята сигурност. За Кремъл ще е много голяма репутационна грешка да тръгнат против чуждестранни журналисти. Поне за сега, близките години, мисля, че не биха го направили, а за след това да се надяваме, че ще има промяна в Русия. Навални вече обяви, че възнамерява да се върне в Русия и да води кампания за победа над Путин на избори. Българският дипломат Николай Младенов е информирал генералния секретар на ООН, че не може да поеме функциите на специален пратеник за Либия поради лични и семейни причини, съобщи Reuters. Младенов беше специален пратеник на Световната организация за Близкия изток през последните 5 години. Миналата седмица Съветът за сигурност го одобри като посредник за Либия по предложение на Антонио Гутериш. И награди в навечерието на Коледа. Държавният глава Румен Радев връчи почетния знак на президента на трима българи със значим принос към науката, културата и творческата традиция. Това са доайенът на цирковото изкуство Александър Балкански, уважавания учен доцент Вато Христов и вокалният педагог и артист Мария Колева. Доцент Вато Христов е отличен за разработването и внедряването на промишлени технологии в областта на селското стопанство. Има активен принос и в сферата на животновътството и пчеларството. Доайенът Александър Балкански изгради уникална българска школа в цирковото изкуство, а трупата Балкански завладя световната публика. Мария Колева е артист и вокален педагог, посветила творческия си път на фолклорното изкуство. Общото между тримата е патриотичната им посветеност, каза Румен Радев и призова да ценим завоеванията на нашата наука и изкуство. Страната ни има нужда да съхранява както икономическата си жизненост, така и своя човешки потенциал, интелектуалния си капацитет и творчески хоризонт. От името на наградените Александър Балкански благодари за високата оценка на труда им. Yes. И наградените ще продължат в своя живот да дават всичко за просъществуването на всяко едно от нашите дела. И увери, че той лично ще направи всичко възможно българският цирк да поддържа и в бъдеще високите си постижения. Младежката организация на ГЕРБ посети храма Свето Благовещение в София. За неговото доизграждане кабинетът отпусна 100 000 лева, а с помощта на младежите от партията бяха монтирани пейки. Председателят на младежи ГЕРБ и заместник външен министър Георг Георгиев напомни, че за последните 6 години за ремонт и ново строителство на храмове у нас са отпуснати 32 милиона лева. Първата копка на храма е направена през 2012. Парите за вяра в особено такива тежки моменти, които сега изживяваме, това са пари за надежда. Това е даване на хората на дух, на едно успокоение, което и вие като свещенослужители предоставяте. Младши инспектор Момчил Тошков от полицейското управление в АЕЦ Козлодуй е полицаят на 2020 година. Той е отличен за проявен кураж, самоотверженост и доблестна постъпка. За 27-ми път ръководството на МВР връчи награди за най-добрите си служители в инициативата Полицай на годината. Полицай на 2020 година е младши инспектор Момчил Тошков. Всички колеги, които участвахме в разглеждането на предложенията, бяхме категорични, че той заслужава да бъде полицай на годината. 1 декември 2020. Служебна командировка в град Белене. Още докато се настанява в хотела си, младши инспектор Момчил Тошков получава сигнал за жена, която иска да скочи в река Дунав и така да сложи край на живота си. Опитал се да говори с нея. Същата е казала, че има желание да сложи край на живота си, не и се живее повече. И след като е видял, че няма да може да я разобеди, при момента, в който тя се е хвърлила в река Дунав, той след нея и я е извадил на брега. Младши инспектор Тошков е служител на районното управление в АЕЦ Козлодуй от миналата година, а в системата на МВР от около 10 години. Тъй като е с коронавирус, от негово име наградата получи главен инспектор Атанас Петков. Не е изненадваща постъпката, която е извършил. През цялата си служба е самоотвержен, отговорен и с дълг към обществото и службата в МВР. Надяваме се бързо оздравяване и за всички колеги, които в момента боледуват, защото имаме към 1300 човека с положителни проби.
При колективите бяха излъчени две призови места. Специалният приз за граждански принос в работата на полицията получи 51-годишният Муртаза Клечов от Якоруда. През септември той помогна за спасяването на 2-годишно момченце, изгубено в планината. Първи ден от коледната ваканция за учениците и, за съжаление, пореден ден вкъщи. По-малко очакана ли е тази година Коледа заради изолацията? Очаквайте отговора на едно 5-членно семейство в късните ни новини. На тема здраве пак здравната каса ще покрива генната терапия на пълнолетни хора с муковисцидоза. Това стана възможно след спешни промени в законодателството. Те бяха направени 3 седмици, след като стана ясно, че две жени, чакащи белодробна трансплантация, нямат достъп до животоподдържащо лечение, защото са навършили 18 години. Русица Малинова чака за белодробна трансплантация от 3 години. За 3 години не съм получила обаждане. Някой да провери състоянието ми. За 3 години не съм получила оферта. Това те кара, много те обезверява и те кара да вземеш съдбата си в свои ръце. Преди 2 месеца Русица повежда битка за живот с институциите. Целта – здравната каса да започне да плаща най-съвременната животоподдържаща терапия. А докато чака, дарители събират над 20 000 евро и успяват да купят лекарството от Германия. Имам лекарството до 15 януари. А след това? Вече разчиташ на държавата? Ами разчитам на държавата и кампанията всъщност не е спряла, защото хората много добре знаят да не вярват на празни обещания. За по-малко от месец здравният министър предприе законодателни промени. Така Русица и още една жена с муковисцидоза ще получат терапията, въпреки че лекарството още не е разрешено за употреба в България. Необходимите средства за лечението на тези две български пациентки ще бъдат осигурени по линия на Министерството на здравеопазването с трансфер към Националната здравноосигурителна каса. Съжалявам, че преминах през това, но и се радвам, че заедно с всички успяхме да променим наредбата. Предстои лекарството да бъде регистрирано у нас и да влезе в списъка с медикаменти, които се покриват от здравната каса. Едва тогава то ще е достъпно за всички нуждаещи се в България. На финала, с какво настроение изпращаме 2020 година? Според проучване на Gallup International, България се нарежда сред топ 5 на песимистите по света, заедно с Италия, Хонг-Конг, Полша и Република Корея. Цели 45% от сънародниците ни смятат, че следващата година ще е още по-лоша от тази. 16% от запитаните обаче вярват, че ще е по-добра от пандемичната 2020. Една четвърт очакват да е същата, а останалите не могат да преценят. Според проучване на Alpha Research, личният оптимизъм продължава да е водещ за преобладаващата част от българите. 53% очакват следващата година да е по-добра. Песимистите за 2021 са 16%, а 31% не я свързват с сериозни промени. Още данни от Alpha Research, направени по поръчка на БНТ. Очаквайте в предаването Референдум. Добрина Чешмеджиева с подробностите. Здравей! Добър вечер. В допитването на Alpha Research за референдум тази вечер, което има всеки вторник в предаването ни, ще търсим думата и израза на 2020 година. Сега можем да покажем част от тази графика. Според данните, с 60% на първо място стои коронавирус. Следвана от думата оставка с 11,3%, изолация, ваксина и онлайн. В предаването тази вечер ще завършим годината с един млад лекар от COVID-отделението на Пирогов. Тук ще бъде доктор Калоян Чилингиров. С един от съоснователите на Бесконата, Наил Стефанов, изводещите от Българската национална телевизия, журналиста Аделина Радева и артиста и продуцент Стефан Аштерев. Гледайте предаването ни, започваме в 21. Останете с референдум след малко. Времето идва с Павлета Тързийска, след това и спорт с Илия Илиев, а още новини има в сайта ни и мобилното ни приложение. От нас хубава вечер! Довиждане!